Сложно нещо са човешките взаимоотношения. Понякога имаш спонтанността буквално да се изгубваш в техните дълбини. Днес обаче ще си поговорим за това как да учиш най-доброто от сложните човешки взаимоотношения, как да правиш така, че не само да не се губиш в този буквално безбрежен и много дълбок океан, но и наистина да вземеш най-доброто и да ползваш тези взаимоотношения като пътни знаци, които да ти указват пътя, по който да продължиш напред. И така, прекрасно и слънчево същество. Настанявай се удобно. Днес ще бъде безкрайно смислен, много съдържателен и много полезен днешния ни разговор, както винаги, когато сме заедно. Говорили сме си много пъти с теб, говорим си за науката, за вибрациите, в която все повече те посвещавам и все повече осъзнаваш, че всяко събитие и нещо, което идва в живота ни, не идва случайно. То идва провокирано от нещо вътре в нас, което ние излъчваме и по този начин го каним в живота ни. И чрез тази наука за вибрациите правим така, че живота ни става все по-смислен и все по-пълноценен и прекрасен. Днес обаче ще насоча същата тази тема към една много важна друга тема и това е темата за човешките взаимоотношения. Ще ти разкажа за четирите типа хора, които те дразнят, защо точно те дразнят и как да направиш така, че да вземеш най-доброто и да научиш най-доброто от всеки един от тези типове хора. Защото всъщност това е смисъла. Ако ти кажа сега, че всеки човек, който те дразни, е твое огледало. Всеки човек, който те дразни, е твоя собствена проекция. И още нещо, ще стана още малко по-нахална. Всеки човек, който те дразни, той разширява полето ти и възможностите ти на развитие. Ето това е нещо, което все още не осъзнаваме дълбоко в нас. И приемаме дразнителите не като хора, които ни учат на някакви неща в живота, а като хора, които по-скоро ни наказват. И тук губим урока. Защото ако приемеш всеки дразнител като някой, който те учи на нещо, а не като някой, който е тук за да те накаже, то тогава ти много по-бързо ще можеш да вземеш урока. Защото тук е много важно да ти кажа нещо. Всеки един дразнител идва при теб и ти поднася важен урок, който все още не си научил. И ако ти просто избягаш от този човек, както много често се случва в живота и както много често инстинкта ни провокира да направим. Та, ако ти просто избягаш от този човек, това, което се случва е, че за момент ти ще получиш успокоение и умиротворение. Но следващия човек, който така ще те завърти живота и ще влезе в него, ще дойде и ще ти поднесе същият урок, само че в малко по-различна форма. И така уроците ще продължават да се въртят в едно колело, докато не научиш урока. Онова, в което мога да те уверя със сигурност е, че в момента, в който вземеш урок, в момента, в който научиш важното, този човек, който е твой дразнител и който по никакъв начин не те кара да се чувстваш добре, просто ще изчезне, буквално ще се дематериализира от живота ти, като с някаква магическа пръчка. Много интересен е този процес и аз съм го наблюдавал безкрайно много пъти. Така че всичко зависи отново от нас. И така, кой е първият тип човек, който те дразни, твоя дразнител? Ами това е човека, който ти показва твоята непроявена същност. Твоята все още непроявена същност и след като те дразни, значи е важно да намериш и да потърсиш какво е това в теб, което все още не си проявил, но много би било важно да проявиш. Например, веднага ти давам един пример, за да мога да унагледя и да се ориентираш в тази тема. Например, човек, който ти наричаш егоист. Ако има някой в живота ти, който много те дразни с това, че той е завършен егоист,
човек, който мисли само за себе си, човек, който не признава никой друг. Ако ти беше в хармония със себе си, това качество ти изобщо нямаше да го забележиш в този човек, то не само, че нямаше да те дразни, но ти много бързо щеше да преминеш нататък и въобще да не му дадеш енергия, да не му обърнеш внимание. И в живота ти има много такива хора. Хора, които качества ти вече си отработил в самия себе си и поради тази причина ти въобще не забелязваш техните негативни качества. Но да кажем, че качеството, което безкрайно много ти буде, е неговият егоизъм. Защо? Защото този човек ти напомня, а това никак не ти е приятно, че не умееш да се грижиш за себе си. Че това е една важна тема, която трябва да разработиш в самия теб. Да, разбира се, ти няма да разработиш до степен на крайен егоизъм. Разбира се, и аз съм тук за това, за да връщам лекичко този здравословен и хармоничен баланс. Но този завършен егоист идва да те бодне, идва да те разчувърка, идва да те преобърне, за да ти каже, за да ти подскаже, за да ти даде много важна информация, че е време да се погрижиш и за теб. Че твърде много неглижираш себе си, че твърде много си се запуснал, че си последният човек във веригата, че винаги слагаш всички други преди тебе, а за тебе, ако остане време, обаче пък то никога не остава време за теб. Така че помисли си кое е това качество, което редовно, което циклично те дразни в другите хора. И го обърни лекичко към себе си и виж какво е това непроявено в теб, което е важно да започнеш постепенно да отработваш. Сега обаче преминавам нататък. Кое е вторият типаж дразнител, който обаче идва да ти даде много важна информация? И това е човека, който е буквално право пропорционално огледало на самия теб. Това е човека, който те дразни, защото той притежава в себе си качество, което или той не притежава в себе си качество, което ти също все още не притежаваш, но много би искал. Веднага ти давам пример, за да може много бързо да потърсиш примери в твоята скала на дразнители. Или хората, които разширяват твоя мироглед. Например, да вземем за пример човек, който е много мързелив. И той с това безкрайно много те буде. Той е мързелив, той виждаш го как има огромни възможности, които му се предлагат и които му предлага и му дава живота и хората около него, но той е толкова мързелив, че няма способността да се възползва от тези възможности. Започва нещо, не го довършва или твърде бързо се така отказва от някаква цел, която да преследва. И ти виждаш отстрани как неговия мързел всъщност му пречи да прави живота си по-прекрасен. Ти виждаш неговите възможности и в същото време виждаш възможностите, които му дава живота. Той толкова много те дразни, този човек. Именно защото ти през него виждаш в теб някое качество, което не харесваш, но все още не си развил в себе си. Е, в такъв случай просто можеш да благодариш на този човек. Защото той ти показва, че мързела е нещо вътре в теб, което ти пречи да следваш твоята лична легенда, да преследваш систематично и последователно твоите цели, нещата, които искаш да постигаш, нещата, които знаеш, че е важно да учиш, че не си достатъчно последователен, малко по-мързелив си, за да можеш да, например, достатъчно добре да управляваш и менажираш времето в живота ти. И така, този тип номер две е тук, за да ти покаже, че това качество го имаш в самия себе си и че е време. То за това толкова много боцка и дразни и те кара да се чувстваш по неприятен начин, когато срещнеш подобен тип хора в живота си. Защото ти казва, че е време да се заемеш с това качество в самия теб.
Осъзнаваш ли колко много информация ни дават тези хора, които на пръв поглед са наши дразнители и въобще не са ни симпатични? Третото много важно нещо, на което ще се спра, това е човека, който буквално не ти позволява да мрънкаш. Не се хваща на твоите удобни извинения, които му предлагаш, защо нещо не може да се случи. Това е човека, пред който не му минават всичките твои евтини оправдания. Човека, който само когато погледнеш, виждаш, че разбира, че ти просто се оправдаваш и седиш на тази удобна мебел, наречена оправдание, и не правиш нищо повече за живота си. Това е третия човек, който много те дразни. И когато срещнеш някъде през ежедневието си, независимо дали някъде на работа, в дома ти, на живо или пък във виртуалното пространство, безкрайно те дразни. И това малко, това малко ми напомня за мен в някои случаи. Понякога споделяте, и аз наскоро прочетох едно такова писмо от едно момиче, което беше толкова откровенно и споделяше как в началото съм я дразнила. Защото съм казвала, че всичко е възможно, защото съм казвала, че всичко е ситуирано в нашите ръце, защото съм казвала, че всичко зависи и се намира вътре в нас. И тогава, когато промениш нещо вътре в теб, нещата навън от теб също започват да се променят като с магическа пръчка. Да, хората, които не ти позволяват да ти е комфортно и които те вадят регулярно от зоната ти на комфорт, аз имам тази отговорност и аз съм се заела с това наистина лекичко да те побутвам тогава, когато усетя, че малко повече си се отпуснал, лекичко да ти дам едно огледало, в което да се огледаш и да осъзнаеш, че може би сега е време да поемеш по този нов път, да научиш тази нова характеристика и да имплантираш вътре в себе си. Да, именно това са хората, които са ти неудобни, защото те не ти позволяват да мрънкотиш, те не ти позволяват да се оправдаваш с някакви обстоятелства извън теб и те те карат да се развиваш и непрекъснато те побутват и непрекъснато ти дават един лек кик, за да продължаваш да вървиш напред. Те също са толкова безценни, колкото първите два вида. Така че замисли се, защото това е изключително важно. И сега, прекрасно и слънчево същество, както виждаш, много е полезен разговора ни до момента. И както виждаш, можеш да извлечеш толкова важни и полезни неща от това, което на пръв поглед изглежда като твой дразнител. Но той е твой дразнител именно за да те побутне, именно за да те разтърси, именно за да те накара да се замислиш. Просто малко хора го правят. Ето за това съм тук, за да ти напомня. Четвъртото много важно нещо. Когато някой те дразни, това е някой, който налива сол в раната. Някой, който ти напомня твоята болка, която си преживял по някакъв начин. Някой, който всъщност, напомняйки ти за твоята болка, отваряйки стара рана или наливайки сол в тази рана, всъщност идва да ти покаже, че ти все още не си влязал в мир с миналото, с онова, което си преживял. И отново такъв човек е тук, за да разшири твоето поле, за да разшири границите на твоите възможности. Отново изключително полезно. Да, знам, че веднага си задаваш въпроса как да го направя, как да вляза в мир с миналото, как да простя, как да направя така, че тази ситуация, преживяна, която съм имал, вече да не ми въздейства толкова силно и да не ме кара отново да страдам и отново да страдам. Тук идват на помощ медитациите. Медитацията за прошка, която ще сложа в описанието, която е безкрайно полезна. Ако има някой, който само с присъствието си, само с, да кажем, името, което чуваш на този човек, или някаква случка, или нещо, което той е направил, макар и да не го познаваш и да не ти е направил нищо лошо, но нещо те боцка в теб, всъщност такъв човек, прекрасно и слънчево същество, ти дава безценна информация, защото той ти показва, че още
не си успял да отработиш тази тема за самия теб. След като тя те боцка толкова много, след като само като видиш някакъв предмет или чуеш едно определено име или някакъв град, където нещо е било не както трябва, това те преобръща буквално с главата наопаки, без дори да осъзнаваш, че това се случва. Значи е време за медитацията, за прошка, за изчистване на негативни преживявания и прошка. Дори да си я правил в 10-дневния цикъл, може би е време отново да си направиш един 5 или 10-дневен цикъл с нея и да усетиш това невероятно облекчение, което ще дойде в теб. Защото, когато има такива дълбоки, неприятни преживявания, които сме имали, почистването дълбоко от нивата на подсъзнанието, говорили сме много за тези теми, почистването става на етапи. И ти почистваш на малко по-дълбоко, на малко по-дълбоко ниво всеки път. И когато такъв проблем, такъв въпрос стане актуален, отново ще усетиш това боцкане, отново ще усетиш това неудобство, това убиване, как граховото зрънце буквално не ти дава мира, за да спи спокойно, точно като прекрасната принцеса. Това означава отново прошка. Време е за изчистване на негативни преживявания и прошка. Нашата вълшебна медитация. Медитация, която аз наричам медитация фундамент в нашия път напред. Защото само когато изчистим такива стари неприятни неща, можем да дадем път на новите неща. И така прекрасно и слънчево същество. Искам да преобърна представите ти за дразнителите в живота. Искам за теб най-доброто. Искам да направиш така, че да вземеш урока, да вземеш най-доброто, да се замислиш каква информация идва да ти носи този човек. Какво идва да ти покаже, че го има в теб, за да привлечеш определен тип дразнител, определен тип поведение, определен тип човешка характеристика, човек или събитие в твоя живот. Има някаква причина вътре в теб, която го кани да дойде в живота ти. И докато не вземеш урока, ти ще продължиш да се движиш и да циклиш в този цикъл, в това колело. Ще си тръгнеш от един човек, ще успееш да избягаш от една ситуация, но тя ще се върне отново под някаква друга форма, с друго човешко лице, с друго име, за да ти преподаде същият урок. Помни тези 4 типа дразнители. Първия, човешка характеристика дразнител, който ти посочва, че ти трябва да развиеш качеството и вътре в себе си, че вече е време да се захванеш с това качество характеристика. Втория типаж е този, който ти показва, че и ти имаш абсолютно същото качество, което толкова много те дразни в другия човек, но ти също не си развил в теб. И в момента, в който го развиеш, такъв тип хора ти въобще няма да ги забелязваш вече. Третия много важен тип, това е човека, който не ти позволява да мрънкотиш, да се оправдаваш и да лежиш. Човека, на който хич не му хваща декиш твоите гениални оправдания. И четвъртия тип човек, това е човека, който бодвейките ти показва, че още има някаква тема, която не си успял да влезеш в мир с нея, нещо от миналото, което ти напомня, което ти е трудно да отработиш, тогава е време, ето ти и решението за медитация, за прошка. Както казах, ще сложа линкчето към нея. И така. Ако ти приемеш един такъв дразнител като твой учител и като твоя възможност, като инструмент за себе развитие, като инструмент за себе разширение, като инструмент, който ще направи така, че да разшири твоите лични възможности и граници и ще направи така, че да се надградиш, за да можеш да преминеш през това препятствие. Ако обърнеш тази гледна точка, всъщност онова, което ще се случи, е, че ще вземеш наистина доброто, ще вземеш урока, за да продължиш напред и тогава ще видиш как такива хора, ситуации просто изчезват. Ти просто вече няма да ги забелязваш и да им отдаваш от твоята енергия. Обаче, ето сега е момента,
съвършения момент да направя едно много важно разграничение, да акцентирам на една огромна грешка, която повечето хора допускат без дори да се осъзнават. Готов ли си да ме чуеш много внимателно? Защото това е грешка, която срещам непрекъснато и която всъщност прави обратното на взимането на урока. И така. Грешката, която допускат повечето хора, 90% от хората, е да казват, че най-големият учител в живота им е хората препятствия, хората дразнители, хората, които ги стържат, всъщност това са най-големите им учители. Защото, какво казваш чисто вибрационно на Вселената в един такъв случай? Каква е информацията, какъв е сигнала, който излучваш и който даваш на Вселената? Аз мога да уча само от хората, които ме стържат, хората, които ме карат да се чувствам зле, хората, които по някакъв начин воюват с мен, хората, благодарение на които на мен ми е постоянно неудобно в някакъв аспект. Аз не бих искала да изпращаш такива сигнали към Вселената. Напротив, ние учим от хората дразнители, но най-големите учители в живота ни ще бъдат и си остават добрите примери. Ха! Чули това? Усети ли разликата? Едно е добрия, най-добрия учител в живота ти да бъде най-добрия пример в живота ти. Защото по този начин ти изпращаш сигнали към Вселената, че искаш да учиш, когато ти е лесно и приятно, а не само когато ти е трудно, когато си нещастен, когато страдаш и плачеш и си в някакъв вид драма. В другия случай ти казваш на Вселената, ако нямам драма, ако нямам дразнител, аз няма да мога да уча уроците си. А аз не искам това за теб. Много вярвам, че ти кликна това важно, ключово нещо, което ти казах току-що, защото аз хващах тази програма преди дълги години в мен самата. Опитвайки се да осъзная как дразнителите в живота всъщност са мои учители, аз започвах да ги поставям на първо място в скалата на моите учители. И тогава осъзнавах, че давам сигнали на Вселената, че само през драмата, само през трудността, само през безкрайното стържене, аз мога да уча уроци. А това не е, което искам за себе си. И ако непрекъснато ти казвам, че по пътя напред и нагоре, особено когато си някъде около мен, става все по-хубаво, все по-лесно, все по-приказно, все по-цветно, все по-вълшебно и приятно, то е именно поради тази причина. Защото в началото учим от дразнителите. Те са нашите големи учители. След това, следващият етап, по-висшият етап на ученето е да учим от добрия пример. И когато успяваме да учим от добрия пример, няма да се налага на хората дразнители да идват, за да ни учат. Защото когато учиш уроците си и вървиш напред, ти всъщност се развиваш и разширяваш, което е и смисъла на това, което правим всички ние тук. И понеже в тази групичка сме хора, които истински сме така разширяващи се, широко скроени, високо интелигентни, аз вярвам, че ме хвана, вярвам, че успя да усетиш всичко това, цялото това послание, което ти казах. Много е ключово това видео. Много е ключово, така че направи така, че отново да си го гледаш в важен за теб момент или от време на време, веднъж месечно, да си го напомниш и да търсиш какво идва да ми каже този дразнител, какво имам да науча от него, каква важна информация ми носи той, какво поле за разширение ми предоставя на мен самия по пътя, в който вървя напред. Така че аз много вярвам, че това видео, както винаги, те намира в точния за теб момент. Ако не си се абонирал за YouTube канала ни, абонирай се, така че да не изпускаш нито едно важно видео, което публикувам на канала си. И така, прекрасно и слънчево същество, вземи урока. Виж какво в теб трябва да подобриш тогава, когато има нещо, което те дразни отвън. И продължи напред. Продължи по пътя към разширение. Използвай всички такива уроци като поле,
на което можеш да разгърнеш все повече теб самия. В цялата ти светлина да се разгърнеш. Защото светлината е твоята дълбока, изконна същност. Не случайно ние с теб сме се намерили, не случайно вибрираме в едно и също поле и се намираме в едно и също пространство. За мен беше истинско удоволствие отново да споделим това толкова смислено и скъпоценно време, което прекарахме заедно. Благодаря ти, че отново бяхме заедно. Вълшебни да са дните ти и до скоро. Чао, чао!